Не разбирам много от програмиране, но съм научил достатъчно, за да забележа нещо важно с ограничения си опит в кодирането. И всъщност използвам ChatGPT, за да ми помага. Много съм добър в псевдокодирането, но както и да е, вече се отплесвам. В програмирането има нещо, което се нарича променлива. Тя е като заместител. Даваш и стойност, за да може програмата да се изпълни както трябва. Но ако не дефинираш тази променлива правилно, функцията програмата няма да се изпълни по предназначение. За мен любовта работи по същия начин. Любовта е променлива, която само аз мога да определя и трябва да го направя, като уважавам всичко, което съм, за да го направя също така правилно. Така програмата на моята реалност работи правилно, проявява се в моята среда, в моето поле, както е замислено и се изпълнява чисто, без изкривяване. Но ето капана, в който всички ние попадаме. Случайно присвояваме контрол на тази променлива, когато всъщност е трябвало да й присвоим любов, и тогава, когато програмата се изпълнява, тя изобщо не предоставя програма за любов, а програма за робство, нали? Android, iOS, Windows. Всички знаем твърде добре какво се случва, когато на системата ви работят нежелани програми. Те изразходват ненужна честотна лента както в процесора, така и в RAM паметта и внедряват, изтощавайте батерията си. Ето защо не мога да позволя на никой друг да ми определя любовта. Програмата работи правилно само когато е написана отвътре.